Там малко хора си не да гледа повече. Аз добре не се взема. Ами това е ще, това трябва да се допуска. Той е кано върху. На линията, Кире, по-назад, Кире. Бойко, Бойко, Бойко. Любо е тук, достатъчно. Бойко, пред Киро. Любо, зад него, Любо. Курва! Асене! Не ти, а ти го хвани, Киро, не! Хайде, Любо! Пускай по линията, бе! Yes! Браво, Нака! Браво, Крисо! Yes! Браво, Нака! Браво, Крисо! Yes! Браво, Крисо! Браво, Любо! Браво, Наско, айде! Иво! Внимавай, Слави! Сам! Ама подскажете му, де! Ива! Така! Дай, бе, Любо, Слави! Дай, бе, Любо! По линията, Дима! По линия модул! По линия, бе, Дима, бе! Точно така! Давай, давай, давай! Ей, Любо, какво трябва, Дима! Браво! Върни, бе! Ай, дай на Киро! Кино, по-рано връщай топката, бе! Хайде, Кино! Дойно! Хайде, Кино! Хайде, Кино! Влизай! Хайде, Кино! Като се мисли, като се играе. Браво, Крисо! Ходно, Крисо! Браво, Крисо! Като се мисли, като се играе. Браво, Крисо! Боб! Двамата скачате, Кире! Бойко, айде! Любо, внимай! Чисто! Ало! Абе, Любо, внимай! Чисто! Ало! Абе, Любо, внимай! Чисто! Ало! Абе,
Tudi igraš so? Bravo, Dane! Nego, Dino! Stavi, Dino, stavi! Nisa, Dino! Nema grubosti? Daj mu karton, me! Pasa, bubu si, evo, čela! Чисто! Чисто! Чистиш! Е, стави! Така се тръгнеш! Чисто! Чисто! Чистиш! Е, стави! Така се тръгнеш! За тебе, за тебе! Браво, Кире! Хайде, Сенджио! Ей, много, много напред са от центъра, нака! Наско, средата, наско! Иво, средата! Иво, Иво! Ай, лево, е, е, лево! Опори, Иво, пай се садата сам! Браво, бе! Чисти, Иво! Добре, бе! Не му давайте да пие! Браво, бе! Чисти, Иво! Добре, бе! Хайде, Ника! Хайде, Нака! Дай, дай, пробега! Добре, дай, дай, Нака! Шупа! Шупа, бе! Давай, Кире! Браво, Бошо! Ай, са, Иво! Иво! Ай, Иво! Ай, Кристо! Дай на песо! Дай на песо! Браво,
Тука е Йоан, тука. Браво! Ай, Крисо! Браво! Браво! Ай, Иво, тук! Ай, Иво! Иво, ще го разбегаш! Два на два. Ай, Иво, тук! Ай, Иво! Иво, ще го разбегаш! Два на два. Ай, Иво, тук! Ай, Иво! Иво, ще го разбегаш! Два на два. Браво, момче!